Здравейте хора, днес пак сме в село Добрич, но няма да караме. Ще ви покажа на баща ми колелото. Ето го, това е кормилото. Чакайте да слезна да ви покажа. Миналия път не ви показах басейна, защото бях паднал и за това не можах да ви покажа басейна. Чакайте, ето степенката му. Това представлява, чакайте да отида малко. Това представлява на баща ми колелото. Ето, гуми са, 26 солови, малки са, еднакви са. Чакайте, това да знаете, че е калника му. Ето, са гумите. Това са 26-28 солови, обърках се хора. И двете. Ето, само гриповете. Това значи грипове. Ето, еднакви са. Това е седалката. Малко е напука на кожата, ама няма нищо. Добра е. Втора употреба е колелото. И да ви покажа марката, защото ето това е марката. Румем ли, не знам какво означава. Ето емблемата, чакайте, това е фара. Това е емблемата. Видяхте ли го? Румем, не знам. Ето скоростите. Ето скоростите. 1, 2, 3. Така. Така се прави. Видяхте ли? И трябва от мястото. Не да караш и да ги правиш. Не защо, хора. Защото, чакайте. Виждате ли? Това. Това. Ето така. Жълто следите. И отива тук. И тук е моя. Тук са скоростите вътре. И то ето, виж, не става назади. Има една спирачка. То е предна тук. Ето, видяхте ли тук? И тук. Ама, вижте, едната е. Виж колко се допира тази, вижте, до края. И ето и динамото. И така да ви покажа. Ако не знаете как се прави, гледайте се. Така. Не мога да хора. Чакайте. Видяхте ли? И така. Ама това не ще се... Ето, видяхте ли? Това е станало и от тук свети. Но има и отзади, ето той. Тук е багажника. Може касета да се сложи. Ако не може да виждате, ето. Може касета да сложи. Може и кошница. Ето тук е захванато. И ето това е. Това беше светлина. Ето и кабела. Но това е отрязан. Този кабел е така. И ето тази дупка. Някъде тук беше светлината, не помня. И ето калника. Това представлява този калник. Черно и с червени черти. То и другото е така, вижте. Как е направено черно с червени черти. И ето има и светоотразители. Ето това за предната гума. Ето и втория светоотразител. Ето. И тук е втория. Ето му веригата. То не е, ето с едно такова венец. И тук няма като другите венци. И това е, знаете ли защо? Защото зимата, като карате колело с анцунг, ето аз съм покъси гащи, то е лято сега. И такова. И да не ви влезне тук панталона да заплете. Това. Ето. Да покажа колелото. То е женско. Втора употреба от пазара на колите, от Димитровград. Ето. Нали знаете, че мъжките са? Така. Тук, нали виждате? Това е дигнато тук. Така. Просто това е така. Не така, нали виждате? Затова можете така. Не така да паднете. Това е за стари хора това колело. Но и е за жени. Ето фара може да се дига, вижте. До тук може да слиза. Ето тук се затяга. Ето тук за спирачките. Ето. И тук също се затяга. Това не знам как. Ето. Значи преди като бях паднал,
колелото. С моят братовчет, това развъртахме. И ако можете да видите, това също го развъртяхме да може, защото беше така, мърдаше кормилото, но сега не мърда хора. И затова ето ги педалите. Ето, вижте, има светоотразители, вижте, силно се въртят. Ето и степенката, тя може да се увеличи, ето. Сей това. Чакайте и другия педал да ви покажа. Те са еднакви педалите. Ама един светоотразител, вижте кафе. Не, различни са. Вижте един светоотразител, другия вижте кафе. Да, по-свети. Да, това е колелото, хора. И това, вижте. Това за скорости, ако не знаете. Ето, вижте. Чакайте сега. Айде. Ето, проследяваме така. Чакайте, обърках. Това е така. Ето, скорости. Ето, чакайте, забравих да ви покажа. Те могат и да се мърдат, видяхте? Малко се мръднаха, да. Това е колелцето. Яко е колелото. Ето да ви покажа. То не е голямо. Да ви покажа как се мърда, дига седалката. Виждате ли, ето спирон. През това трябва да го развъртите. Ето също това се държи. Да, това е колелото. Яко е колелото, няма какво друго да ви покажа. Също. Той виж, няма дискови спирачки, само една предна и има такова контра, Ейте. Видяхте ли? Вижте, не може да тръгва. Видяхте ли? Защото гледайте се. Видяхте ли като тръгна? И това е колелото. Яко е, хора. Ето може и да се дига кормилото, но не знам доколкото е дигнато. Татко ми го купи така. Да. Нищо не е сменил, не е пребоядисвано. Да. Яко е колелцето. Който обича колела да си купува откъде ти искате, от пазара на колите, от магазин. Да, ето го, ние сме в селото, ето тук сме до тия къщи. Няма да караме, защото има дупки. Ето и тук е направен пътя. Нали виждате? Ето, сега той тук няма и коли. Там има една кола, ама тя не се движи. Да, хора, добре. Забравих още нещо да ви кажа. Чакайте се. Виж, видяхте ли еднакво? Виждате ли това? И той друго няма. Той било, татко ми каза, това виждате ли, той не мърда се. Тук може помпа да сложите. Като ви се спадне гумата, да покажа вентила, чакайте сега. Чакайте първо на предното. Ето, видяхте ли как е? Капачката, другото вижте. Не знам защо е така, хора. Така е направено колелото. Тук имаше една кружка за задно. Но тя е махната. Ето предните. Това е по-добре. Ето до тук. То няма звънец. За кома е звънец? Като има фар за кома. Добре, хора. Чаоте. И абонирайте се за канала ми и пишете в коментарите колелото дали ви хареса или ще се купите друго или не ви хареса. Чаоте и до нови срещи!